Здравейте, драги приятели! Намираме се в новооткрития веган ресторант Loving Hut и сега ще ви разкажем малко повече за него. Здравейте! Моля, представете се и ни разкажете малко повече за вашия ресторант. Аз се казвам Красимир Кирашки. Аз съм управител на заведението на ресторанчето Loving Hut. Тук покрай мен е част от екипа, с който работим съвместно. Те са много готини хора и ни помагат за всичко, което творим в ресторанчето. По принцип се водим твърдо вегански ресторант, 100%. Повечето поддържаме суров асортимент от храни. Като имаме пети, които се наричат така наречените пичева, за да ни не слагат в крайност, нали, суровояци, защото е малко стряскащо за повечето хора. И така уравновесяваме енергиите и всичко става нормално. Аз се казвам Калина Мазгалова. Разбрах за откриването на Loving Hut покрай фейсбук страницата Българско вегетарианско общество. И поисках да съм съпричастна с това цялото събитие. И ми беше много интересно и исках, с голямо желание започнах да се занимавам с това нещо. И много се радвам, че съм част от този екип. Аз съм Гери. Отговарям повече за храната в ресторанта. Повечето неща сме измислили заедно. Авторски са. И сме много горди със всеки един продукт. Вие сте тук съвсем на центъра на София, на Раковска и на Дондуков. Сигурно влизате случайно хора. Като погледнат асортимента, прави ли им нещо впечатление? Питат ли ви? О, да. Повечето се радват. Наистина се радват и казват най-после нещо здравословно. Примерно, някои влизат по-настроени скептично, купуват си едно кафе и почват така да има момичество вътре в витрината какво има. И покрай кафето опитват, решават да опитат нещо. Винаги са доволни. Връщат се или водят някой друг, или се връщат поне за себе си и за семейството си, казвам неща. И това много ми радва. И искам само нали да добавя, че въпреки, че имаме всичките неща и се водят към здравословната крайност на дайна таблица, по принцип, веганските заведения не лансират точно това. Те, по принцип, всяка веганска кухня стартира по знамето на състраданието, за да не се нараняват живите същества. Някой казва, че това е нова дума, нали? но то е съпричастно още от трудността всеки монах, който в него е живеел истинност, той е бил веган. Мисля, че сега вече стана мода, нали, да се търси всичко да е било, да се гледа знаменцето с билите или там колко бяха потолъчки, което изразява, че е било, нали, един асортимент. Но по принцип истинските кухни най-вече искат да породят добродетелите в този, който купва даденото нещо, а не толкова, нали, ще бъде здрав през целия живот, той е орган или онзи орган. Хубаво е, когато върви ръка за ръка нещо, но аз винаги държа нашата кухня да запази някаква синхрота спрямо това. Мисля, че да не ставаме глобалните биоеди, коя се вивига, нали, и да се крием само заради знамето, че сме много, нали, здравословни. Ние просто прекамваме с нашите неща всички хора, които пазарят от нас или ни харесват, просто да бъдат състранателни и да не нараняват живите същества. Това не е единствено лозунг.
аз искам да добавя също така, че вече се забелязвам, че наистина хората, които влизат, са заинтересовани и ако някой му бъдне внимание и се направи труда да им обясни спокойно, с добър тон и с усмивка, разбира се, на хората им е приятно и се вслушва в теб и се склони да пробват. И това много ме радва. Самия факт, че аз винаги съм казвала, че за мен всяка малка стъпка все пак е стъпка. Дори стъпката отвореност към този начин на живот е достатъчна за един добър старт все пак. И много ме радва това нещо. Няма как да не ме радва. Опитваме се наистина да информираме хората и виждаме как хората се повече се интересуват и им е интересно. Опитваме се още да бъдем пример. Казваме им идеята, ние самите сме автомобили, бъдени и се чувстваме прекрасно, с пълни с енергия, щастливи. И нашето бебе е вега. Да, което е дъщеричка, което не е вега и да се храни по този начин и е просто перфектното дете. Никога до сега не е победувала и ми е един наистина според мен идеално пример за това, че могат да бъдат бъдените. Пожелавам ви на добър път на ресторанчето Loving Hut и така да разнасяте и тази просвета, нали, която е за морал, за чиста храна, за здраве, изобщо за чистота повече в живота. Благодаря!